На 30 май 2015 година в Бургас Черно море триумфира по драматичен начин с 2 късни гола срещу Левски във финала за Купата на България, за да вземат първата си купа в своята история. Моряците не бяха фаворит в този матч, след като през редовният сезон в първенството Левски от 4 мача успя да ги победи в 2 от тях, като един път е било с 5-2 на Гейрена. Левски контролираше матча през повечето време, като имаше фрапантни пропуски на няколко пъти. Сините успяха да поведат чрез Саниете, но Бакари и Матиас Куриор в края на редовното и добавеното време разбиха сърцата на Синя България, за да пратят купата във Варна. Ето ви шампионската 11-торка на Черно море. Къде са те? Александър Чанович, футболен агент. Пристигнал като свободен агент във Варна, след като през цялата си кариера сръбският вратар сменял отбори всяка година и не е успявал да запише повече от 30 мача във всеки от тях. В Черно море не е изключение. Чанович пазеше най-често в мачовете за купата и се справи подобаващо. С няколко важни спасявания на финала, Чанович успя да добави втори шампионски медал в своята колекция, след като е бил шампион в македонската първа лига с ФК Победа. Чанович остана още един сезон във Варна, пак като втори избор, преди да замине като свободен агент към родната Сърбия с третодивизионният Динамо Панчево. Сега 37 годишният бивш вратар работи като футболен агент и през миналата есен се гласеше, че негов клиент, вратарят Зоран Попович на Цървена звезда, можеше да пристигне в Левски. Михаил Венков, ФК Шумен 2007. Дошъл през лятото на 2013 година от ЦСКА, като преди това е играл редовно в Локомотив Пловдив и Литекс. Левият бек веднага се вписа в сметките на варненци. Венков стана капитан на Черно море, след като Кирил Котев беше освободен от отбора 4 дена преди финала срещу Левски. Михаил Венков игра всичките 120 минути на финала, даже направи асистенцията за изравнителният гол на Бакари в редовното време и в края капитана на моряците вдигна историческия трофей за Черно море. Той остана още 2 сезона и записа общо 124 мача за моряците, преди да замине в посока София със Славия, където игра като резерва. След това Михаил Венков е играл в Казахстан с Хезил Жар, върнал се в България с Черноморец Балчик и Добруджа и сега играе в третото ниво с футболен клуб Шумен 2007. Живко Атанасов, Левски. Пристигнал през пролета на 2012 година, централният защитник, който е бил юноша на Левски, успя да се наложи при Черно море в контроли на турска земя. Атанасов игра редовно във Варна и успя да запише 73 мача за 3 сезона и половина, преди да замине за Славия през лятото на 2015. Той не успя да се наложи при белите и замина да играе в италианското серия С, Силве Стабия. След като прекара повече от година при отбора от област Неапол, Живко Атанасов премина в друг отбор от третото ниво на Италия, Витербезе, където и там беше титуляр за 2 години и половина. В момента едрият централен бранител е обратно в България с Левски. Тодор Паланков, свободен агент. Привлечен в Черно море като един от 4 футболисти на Георги Иванов Гонзо през трансферният прозорец на лятото на 2013. Опитният централен полузащитник прекара 4 години и записа 107 мача за Черно море, преди да бъде един от 8-те освободени футболисти през лятото на 2017. След това Паланков се върна да играе за Пирин Благоевград в първа лига и сезон по-късно беше в Черноморец Балчик във втора лига. През лятото на 2019 Паланков и Михаил Венков, които бяха съотборници в Черно море и сега Черноморец Балчик, заедно преминаха в Добруджа в трета лига, където успяха да спечелят класиране във втора лига. Но точно както при Венков, той отпадна от сметките на добруджани и за последно водеше подготовка в Пирин Благоевград. Стенио, свободен агент. Дошъл в Черно море през лятото на 2014 година, след като 4 сезона игра в португалското второ и първо ниво с Фейеренце. Тогавашният 26 годишен национал на Капо Верде веднага попадна в сметките на варненци. Стенио изигра 35 мача в първият си сезон във Варна, като на финала за купата той беше поставен като десен бек. Не му се получи. Изгонен в 39-та минута за втори жълт картон за 4 минути, Стенио постави Черно море в по-трудно положение, но знаем докъде стигнаха нещата в матча. След този сезон Стенио продължаваше да е титуляр за моряците, преди да замине при Ботев Пловдив, където прекара половин сезон преди да напусне по взаимно съгласие.
От тогава той играл в Румъния, Латвия и до лятото 32 годишният Халф игра в третото ниво на португалският футбол СУ де Сантарем. Марк Клок, Персия, Джакарта. Пристигнал през есента на 2014 година в Черно море, след успешен пробен период. Юношата на Утрехт игра с номер 10 на гърба за моряците, даже и да е бил дефанзивен полузащитник. Клок записа 47 мача за 2 сезона при Черно море, преди да бъде освободен от отбора след края на сезон 2015-16. За една година той игра в третото ниво на Англия с Олдъм Атлетик и шотландският ФК Дънди, където напусна 3 месеца след подписване с тях. Марк Клок замина в посока Индонезия, за да играе за ПСМ Макасар, където за 2 години и половина записа 100 мача с 17 гола. И в момента той е все още в Индонезия с друг клуб от първото ниво – Персия, Джакарта. Марчин Бургхарт, спортен директор на Погон Шеделце. Пристигайки като 30 годишен, бивш национална Полша с общо 250 мача на клубно ниво с 7 клуба. Бургхарт беше друг от поредните безплатни чужденци, които се присъединиха при Черно море през лятото на 2014. В неговият дебютен сезон полският халф записа 28 мача с 4 гола и успя да си спечели нов договор след края на сезона. Но той не остана задълго във Варна поради хронични проблеми в глезена. От тогава той играл в по-долните нива на норвежкият и полският футбол и в момента Марчин Бургхарт е спортен директор на полският втородивизионен Погон Шеделце. Себастиан Ернандес, Онсе Калдас. Преотстъпен към Черно море под наем за половин сезон от Лудогорец през зимата на 2015. Колумбиецът пристигна при варненци с опит на българските терени. Ернандес изигра 11 мача за зелено-белите и на финала прави решителния пас към голмайсторът Матиас Куриор. След края на наема си, Ернандес напусна Лудогорец в посока Турция с втородивизионният Булуспор, но там остава за кратко преди да се завърне в родината си с колумбийският Гранд Атлетико Хуниор. И от лятото на 2019 Себастиан Ернандес е при друг колумбийски отбор от първото ниво Онсе Калдас. Симеон Райков, свободен агент. Привлечен през зимата на 2013 година от Георги Иванов Гонзо, след като и двамата са работили заедно в Левски. Симеон Райков прекара една година при моряците преди да замине към Бургас, Черноморец. Крилото не се задържа за дълго при акулите и той се завърна в Черно море. Във вторият си престой при моряците, Райков изигра 48 мача и вкара 10 гола. След общо 3 години по морските ширини, Райков се завърна в Пловдив с Локомотив Пловдив и даже е имал кратък престой в холандският шампионат с Рода, преди да си разтрогне договорът и да се завърне в Локомотив Пловдив, където игра по-често като втори избор в скамейката. В момента 30 годишното крило е без клуб от повече от година. Матиас Куриор, Черно море. Първият от двама футболисти, които все още са в Черно море. Матиас Куриор си спечели статута на легенда за варненският клуб за победоносният му гол в купата. Преди да се стигне до там, Куриор се присъедини към моряците през лятото на 2014 година, след като играл по долните нива на Испания, Франция и първото ниво на родната му Мартиника. Първият си сезон той отбеляза 9 гола от 29 срещи, като най-важният му гол е точно срещу Левски в купата. Крилото от Мартиника, след като получи пас от Ернандес, почна самостоятелна атака, при която тръгна на скорост и успя да се справи с 3 бранители преди да мушне топката в мрежата на опитният Тюргачевич. Куриор остана още един сезон при Черно море, където отбеляза 12 гола от 40 срещи. През лятото на 2016, след като договорът му с варненци е изтекал, той премина със свободен трансфер в грузинският Динамо Тблиси, но там игра често като резерва преди да се завърне в България с Локомотив Горна Оряховица. Следва трансфер в Казахстан с Кайзар на Стойчо Младенов. После е играл в корейският Сон Нам и сега той е обратно в Черно море, където за този сезон Куриор прави най-добрата си кампания с зелено-бялата фланелка, като води при голмайсторите в първа лига с 15 попадения. Вилян Бижев, свободен агент. Пристигнал във Варна през януари 2015, след като рядко намираше място сред титулярите в отбора на Славия. В Черно море му се даде тази възможност. Бижев беше последният титуляр за варненци за финала за купата, но в матча той беше първият заменен от своя отбор, след като не успяваше да затрудни сините защитници.
Бившият национал на САЩ и България остана във Варна още половин сезон, преди да напусне и да се върне в САЩ в редиците на МЛС отбора Portland Timbers, където игра 2 години в техният втори състав. През 2017 Бижев премина под наем и после за постоянно в втородивизионният американски Сакраменто Републик, където записа 11 гола от 74 мача. През декември няколко играчи на Сакраменто, включително и Бижев, бяха освободени от състава за този сезон с цел класиране по-напред. И това бяха 11-те титулярни футболисти в матча за купата, но имаше и 3 резерви, които влязоха. Първи от тях беше нападателят Бакари, който замени Бижев в 59-та минута и успя в добавеното време на срещата да изравни резултата срещу Левски. Гамбийският нападател остана още 2 сезона при моряците, често влизайки в скамейката. От тогава той играе в испанските долни нива и в момента носи фланелката на каталунският Виласа де Мар, който се състезава в четвъртото ниво на испанският футбол. Вторият футболист, влязъл от скамейката, беше крилото Иван Коконов, който в момента прави много добър сезон с Арда Кърджали. И третата и последна смяна беше нападателят Георги Божилов, който е все още с Черно море, но повече от година беше извън терена, след като лекуваше много тежка травма в Ахилеса. Треньора в тази среща беше адмирал Никола Спасов. Той продължи да ръководи Черно море, но след края на сезон 2015-16 беше изненадващо заменен от Георги Иванов Гонзо. След това Никола Спасов е бил треньор в Царско село, казахстанският Кизил Жар и после пак Царско село, който успя да вкара в първа лига преди да бъде заменен от Любослав Пенев поради лоши резултати. През следващият сезон стана старши треньор на Монтана, но на 23 ноември 2020 година, след тежка битка с COVID-19, Никола Спасов ни напусна на 61 годишна възраст. С Богом, адмирале! Благодарим ти за всичко! Поклон пред паметта ви!